И какво става, хора? Аз съм X-Factor и това е втори епизод от поредицата на Cooks and Delicious, която започнах в новия канал. Вие знаете, че вече трябва да снимам още предишния клип. Казах, че няма да снимам вече в предния канал. Само клипове, които са до 15 минути, защото ма баннаха те да се каже заради копирайт. Там да видите. И вече тук ще качвам най-вече, по-скоро. Следите и двата канала, но тук ще качвам най-вече новите ми клипове. Днес реших да снимам втори епизод. Има малко време. За последно бяхме започнали нашата кариера. Сега в момента виждам, че имаме 2400 приблизително долара. Сещам се, че... виждам, че сме купили бира, картофи, риба, обаче рибата има руци, картофите и трябва да си закупим... Няколко ще да купувам преди епизод, вече забравих. Две нови храни, за да... или поне една, за да можем да започнем нашия нов ден. Попробвам да купим. Бирата сме апгрейднали, като гледам. Можем да си купим... ще купим корндог. Предпочитат обяд, когато е през деня. Семпла храна. Да ще купим един корндог. Да не бъдам пари. И за други имаме пари, но искам да купя две храни. И също така... Съдолет. Не. Я взял съдолет. Пилишката пашова. Да, ще я купим нея. Лицата харесва. Трапотовна. Но тя има рут. Както и корнака. Трябва са хора, които нямат рут. Те са като например бирата вече сме купили. Бирата, Содолета, това не знам какво е супата, но аз не знам дали сме си купили от Equipment. Можем да правим това. Да. И така започна нашия нов ден, да не губим повече време. Първо да се направим видеото. Пашолката. Не корм дока. Пашолката и диврейц пак. И започваме нашия нов ден. Видичка. И да го напомня пак, че скоро да очаквате нашия загадъчен мултиплеер с Racer, който нещо последно време не знам. Нещо последно време няма едно време да снимаме и пък мислим да правим мултиплеер на някаква игра. Не знам дали ще е Minecraft, защото просто е специално за мен е някакво банално. Да напомня да се абонирате, да дайте така обърках за клипа. Да пишете в коментарите дали искате да продължа тази поредица, аз още в предито бях казал. Играя отново също така да кажа играта без звук, защото дори до края да е намалена почти пак в клипа се чува супер силно, а гласа ми почти не се чува от музиката на играта. И Rush Hour отново.
как се да ядно. Обедна почивка, така. Аз бях казал, че имаме също така и други... Започнах, че преди един от късъка, които съм развил повече, но искам да си имам една определена, която се развива постепенно. Какво да кажа? И така, много тишина, защото не сещам нищо в момента. Много бържо ли ме какво става аз? Мога да смогна и нещо не ги приемат. Са хвърли, аз не знам. Или бъркам колко пъти е. Що трябва пържолата да се чухне точно 6 пъти с това чук. Тук спях никога да ви слаша, не сме. А, о, не, не сме. Научни ги. Аз между другото сега тази игра не съм играл. Поне седмица и нещо и пак малко съм завзял с парасната. И поръчките ми нещо ми билат. Малко се излагам тук, ма как да бе. Пашолка. Така. Бира. Не, вижте, бирата е много стоп. Постоянно се поръчва пълни туалетници. Е, $2 бонус ми даваха. Но... бирата просто е... явно много важно. Трябва само ние да апгрейдваме и честно път. Ето и на всяка дрънгавка ще бъкшиш пич. Пичата горчица. Пак пържола. Таблетни и пак са дръсти. Знам, аз тази игра горе-долу ма кефи, нали? Не е като така е някой CSGO, както примерно рейса не зарбира. Не, така е, шкайте, бах, постъпя. Трябва, не знае кога да играе, не знае с кого, но просто знам, имам по-различен вкус към нещата. Отличавам се от останалите, които Лига, CS, които играят различни. Така, малко. Така, така. Спържа ли чака да? Но не знам, играта си макив. Аз начинях да почна да снимам на нея. Аз съм закупил. Естествено от Steam, което ви съм наказал. И ще става пържолата. И не знам, мисля да правя малко по-кратки, които вече нали са чак това е случай, но правя 15. Че да мога да я качвам в другия ми канал, който не знам дали си още да я поставя, но се колебая. Ако клипа е по-кратък, ще качава него канал, ако е по-дълъг в другия ми канал. Така се налага просто. Ей, аз пък обърках единицата на двойката. И много единица. Вече 8 часа, корни да поставям пак. Това е корни да повлича да започва. И мисля, сега като свърша това да излезе това, защото не искам да правя пак, казвам много дълги типови. Не, по един ден не е тук. До 5 часа, може да са кратки, но все пак да има нещо там. Да се гледа. А,
на Москву. Сега този епизод, не знам колко е станал дълъг, може би 10-15 минути и най-вероятно ще го кача в канала ми на Father John Conte. Съвсем голямо раздвоение направих с тези канали и деня приключи, 13 направи на едно комбо, ето това се отразява, когато не си играл. Една лоша поръчка, не добре направени 9, перфектни 45. Негативизъм, те да го кажа, 50% позитивизъм, 25% да чакат някой учен така. 8 тонети сме изчистили, 26 сме измили, 5 кюрбин кук сме свърлили, прихода е 132 долара за деня, 55 клиента сме отложили. И това е, имаме още да изпълним 3 квеста, за да направим едно звезден ресторант с една звезда. Да направим от 16 дни, не остават да работим. Да направим... Да... Имаме инспекция, която да... Инспекторите да са доволни, която да инспектират ресторанта. И така нататък, я спада в подробности. Някакъв месеч, Weather Alert. Така. Сега са няма и гледам. И това ми се да е хора.